Здравейте, казвам се Любомир Тулев и съм главен архитект по киберсигурност и консултант по бизнес информационна сигурност в Булпрос. Зад гърба си имам над 10 години работа както в law enforcement сегмента в България, така и в частни компании, предоставящи услуги по защита на информацията. Изключително чест е за мен да ви приветствам като лектор на третият курс, а иначе казано System and Network Compromise. Целта на този курс ще бъде да въведе участниците в това, в методологията, как всъщност, след като сме сканирали мрежата, след като сме намерили уязвимости, как всъщност да качим експлойти и как да компрометираме платформи на организацията, в които целим да проникнем. Идеята е да запознаем участниците с всички аспекти, които хакерите предприемат, така че да можем ние максимално много да защитиме нашите информационни масиви. Не случайно курсът ще погледне ретроспективно на основните етапи, които хакерите предприемат, за да компрометират нашите системи. В това число, включвайки и последващо заразяване с зловреден код, malware, също чрез подслушване на мрежата, ще разгледаме атаки от типа отказ от услуга, ще разгледаме също така и атаки, които целят да въведат участниците в разпознаването на векторите за компрометиране на така наречените Wi-Fi мрежи и мобилни устройства. Курсът също така включва и workshop, предназначен за System Administration, опознаване на участниците с основните аспекти за управление на една инфраструктура, така че да можем да придобием много по-масивни представи и идеи за това какви всъщност типове атаки, как могат да резултират в нашата информационна среда. Курсът е подходящ както за хора с малък или среден опит в сферата на мрежовата и компютърна сигурност, а така също и програмисти, които имат интерес и задълбочени познания в сферата на security coding. Огромно удоволствие е да ви приветствам с курса, така че всеки един, който желая да го запише, ще ви очаквам. Благодаря ви!